Здравейте, уважаеми зрители на канал 3. Втората част на предаването имате думата. Гледате вече. Мой гост е Михаил Кръстев, журналист и автор в интернет платформата Консерватор, с който си говорим за скандалите от седмицата и за да не ни обвинете, че видиш ли сме недобро намерени към Българската социалистическа партия, че я коментираме и злословим по нейния адрес за някакъв дребен случай според голяма част от привържениците на БСП, в случая с Бургас. Ние сега ще се опитаме да коментираме и мащаба на капацитета, с който разполага БСП. Загаднах ви една много малка стройна организация, как квартална в София, подкрепи и написа декларация в подкрепа на венецуелския лидер Мадуро. Венецуела е една държава, в която социализмът цъфти и процъфтява повече вече от 10 години. Спомняте си, Уго Чавес беше човека, който постави началото на такъв истински социализъм там. Хората решиха, че видиш ли, живота им от тук нататък тръгва по мед и масло, както и една част от хората в България очакват, ако дойде социализма отново, да всичко да стане по 5 стотинки и да ходим по два пъти на море и на почивка в годината. Та в Венецуела имаха тази възможност и някъде около 10-та или 11-та година тази пирамида, каквото всъщност представлява социализма, рухна, макар че Венецуела е огромен производител, помпа петрол, не знам каква е точно. Износител. Да, износител на петрол, мисля, че точно е дума, като термин. Имат си петрол хората и смукват го от земните недра и го продават. Видиш ли, изглежда, че дори да имаш социализъм, там трябва да хората, да, живота им да цъфти. На 10-та година се оказа, че в магазина нямаше, в магазините нямаше нищо. В Венецуела в момента се купува с пари, които не се гледа каква е номиналната им стойност, а се купува на килограми. Дайте, колко струва е килограм банани, ми струва 4 килограма пари, каквото и да значи това. Парите се носят с колички такива, с които хората тук в България си пазаруваме и още в развитите страни, пазаруваме с такива колички пазарски, там с тях си карат парите, за да си купят 3 банана. Храна няма, както моя гост каза по време на рекламите, убиват си животните от зоологическата градина, за да има какво да ядат. Избиват се помежду си, стрелят се за парче хляб по улиците. Въобще социализма там им донесе, предполагам, само прекрасни неща. Софийска, една от софийските квартални организации, подкрепи Мадуро и Венецуела, като каза, че всички държави по света се стремят да бъдат като Венецуела. Това не показва ли така доста по-сериозен мащаб от това да се занимаваме с Бенчо Бенчев и Мити Очите, които очевидно са дребни риби според българските социалисти? Аз първо ще се опитам да придам по-голям мащаб на самата декларация, тъй като... И какъв мащаб? Тя е подписана... квартална декларация? Ами, оказва се, че не е така. Оказва се, че тази квартална организация получава подкрепата от градската организация на БСП. Все пак става въпрос за столичната организация на БСП, която е дала подкрепата си за тази декларация. Също така в самата декларация присъстват текстове, в които се твърди, че тя е подкрепена от депутати от БСП, членове на групата за приятелство с Венецуела. Тоест има мащаб в самата декларация, в която се твърди много приятни неща, много братски неща. Там се твърди, че трябва да се подкрепи свободата и демокрацията в Венецуела. Трябва да се подкрепи това, че всички, със сигурност поне всички латински държави се стремат към този тип социализъм. Не знаем какво им пречи да го постигнат. Може би с някакви външни сили. Или здравия разум. Здравия разум, но очевидно не и според БСП. Здравия разум според тях е точно да се стигне до този тип социализъм в Венецуела, в който буквално трябва да се стига до използване на... Ама там са модерни хората. Там купаят биткоин. Това си говорихме преди малко за вас. Да, да. Интересното е, че дори в социализма хората все пак трябва да ядат. Макар да не е заложено в самата идеология на социализма. Не е предвидено в доктрината, но все пак физическите закони и реалния живот изискват ядене. Да се храним от време на време. Затова на венецуелците се налага да добиват незаконно, естествено, криптовалути, да използват ефтиния ток, който социализма им предоставя,
за добив на криптовалути, чрез които те използват за купуване на продукти от капиталистически компании, като лошите, като Амазон, които обаче няма как да им доставят хранителните продукти и консумативи, и лекарства и какво ли още не в самата Венецуела, тъй като те са капиталистически лоши компании. И нямат работа там. Нямат работа в рая на социализма. Еми къде им ги оставят? На границата? На границата с Колумбия, където незаконно, може би с разрешение на властите, те просто си затварят очите, за да не се стигне до още по-голям глад, но незаконно се внасят хранителните продукти и медикаментите в Венецуела. Да. Използва се този капитализъм. Еми ето, виждате ли сега, ако не беше социализма да им осигури нисък ток, защото един от основните разходи за да купаеш биткоини е електричество, ток. Точно така. Ако не беше социализма да им осигури ефтин ток, а бяха лошите капиталисти с скъпия ток, как ще си купаят биткоини, не знам. Това според мен само подкрепя тезата, че социализма е нещо прекрасно. Съгласяваш се с местната организация. Разбира се, че аз съм напълно солидарен с тези хора, титани на мисълта, които имат огромен мащаб върху световната политика, така че мисля, че нямаме спор по това. Обаче да чуваме сега от тук нататък нашите зрители какво ще кажат по всички теми, които ги вълнуват. Здравейте, казваме на първия зрител. Ало, добър ден, от София. Заповядайте. Петър Пешев се казвам. Така, значи да коментираме какво е социализъма? Социализъма е, според нашите социалисти и световните социалисти, това е равенство. Обаче е равенство върху бедността. А 5% върхушка се правят каквото искат и се разкарват с бентлита и пият шампанско. Това е социализъма. И то не беше такъв социализъм и преди 89-та, защото аз веднага някой ще обвини, че съм бил малък тогава и няма как да помня. Затова ви питам вас. И аз съм бил малък. Аз съм бил на 39 години. Да. В момента съм на 39, тогава съм бил на 89. Така, исках да споделя и други неща. Значи специално за Бургас. Значи сега ще разследват и полицаи, които са били в съдействие с тези хора. За мен МВР специално е разделено на две. Такива полицаи, които искат наистина да са полицаи и оправдаят заплатите си, които им плащаме ние. Обаче има и такива, които през годините са обслужвали точно такива като очите, денчо и така нататък. И пак са си взимали заплатите. Ето това ме дразни на мене. Няма, така че и ще се разследват хора, които са през годините, 15-20 години са ги обслужвали на тези хора. Ами да ги разследват. Не ме интересува, че е бил безесен. Ще го преглъсна това. Олигарх. Но какво прави за съдейства на престъпници този денчо? Ето това дразни обществото. Не ме интересува дали от ДСП, дали от ГЕРБ, дали от това. Просто няма работа там, този човек с престъпни. Благодаря ви много. Съгласявам се с вас. Между другото, аз съм за всеки, за който има подозрение, че извършил някакво престъпление или че участвал в съдружие с някакви други хора да извършат престъпление, или ги е прикривал, или е бездействал, за да могат да го вършат. Трябва да си носи отговорността, без значение дали е полицай, политик или какъвто и да е, всеки да си носи отговорността. Ако са хванали такива хора, това е още по-хубаво, между другото, да разследват всички. Всички трябва да знаят, че законите трябва да се спазват. Имаме ли още зрители, колеги, в момента? Чуваме ли се? И знам какво социализъм и какво е капитализъм. Но вие, сега дали консумовци, тук имам на среща един приятел, който беше консумовски секретар и беше инструктор, той беше познавател. Такова, вие, бавам съм да ви гляд, че същите по мяре. Защото, ако Венецуела може да продава петрола, ще е богато, обаче американски терористи не трябва да се продава. Да, благодаря. Благодаря ви много. Тази теза, понеже абсолютно не е вярна, затова ще ви спра до тук. Моля ви се, когато изказвате тези, те да са на база на нещо, което е вярно. И на база на нещо, което сте прочели, не което сте чули някъде, може би от съседите или не знам къде. Не е вярно, че никой не иска да им купи петрола. Напротив, те продължават да продават петрол навсякъде. И всъщност един от каналите, по който успяват все още да се изхранват, е, че точно лошите капиталисти продължават да им купуват петрола. Естествено, че така. Социализма в малко държави. Дори не се сещам за примерно. Така. Аз винаги съм задавал, от колко вече почти 3 години имаме това предаване, винаги сме задали въпроси и на гости, и на зрители, къде има социализъм, който е работещ и работи добре. Няма такъв пример до момента. Има примери като Китай, които не са точно социализма. Със сигурност не е социализма, който се опитват да налагат във Венецуела.
и със сигурност пазара там действа не по правилата на теоретичния социализъм, а по абсолютно свободен начин. Пазара там е доста капиталистически. Точно така. Да, здравейте, казваме на следващия зрител. Слушаме ви. Алло. Слушаме ви. Алло, аз ли съм? Вие сте, заповядайте. Да. Този господин Александров, Александър, вие много голямо внимание отделите на тия комунисти, като виж, че дълзя там на тия, машина, аз не мога да се върне, тя не се измъча да се включа, не мога да се включа. Много голямо внимание обръщаш. Може ли сега толкова да не ги разбереш? Аз съм на 86 години. Живял съм и в Царска България и знам цялата ми история. Ама тия хора са свикнали да лъжат и да измамват, да фалшивисират. Знам ги от едно време още. Защо сега всички тези манипулации, сега те с всичка сила саботират. Саботират Бойко Борисов. Иска да го сварят. Та всичко това са дирижира от Москва, от Кремъл. Там са командата. Иска да го сварят, да смърна, че той е най-голямата причина и България ще я лъпна като котка гарата мишката, като лъпна Крим. Окей, благодаря ви за тази теза. Между другото, макар беше ужасно лоша връзката и надявам се нашите зрители да са успели да чуят всичко, но препоръката първоначално беше към мен да не обръщам толкова внимание на комунистите, да им дам толкова... Превеждам за зрители, които не са разбрали толкова думата. Вчера се опитвал да се свържа, когато мой гост беше депутат БСП. Не е успял. Но другата му теза е, че Москва е тази, която се опитва да прави проблеми в България, да клати правителството и да създава хаос, за да докарва социалисти на власт. Тая теза, между другото, колкото и звучи конспиративно, защото няма как да го докажем на практика, но е теза, която много хора вярват в нея. Наивно е. Смятаме, че големи сили, особено военни такива, нямат своите агентурни представителства, интереси в България. Това е и за Русия, и за всички останали играчи. Разбира се. Специално с Русия връзката още по-голяма. Знаем всичките години на съветско наставничество, които сме получавали. Те не могат да бъдат изтрити толкова бързо. Знам, че в момента съществуват немалко проруски, чисто проруски партии в България, които защитават изцяло руски интереси. Тъй, че да, има основания за такава теза. Добре, да чуем следващия зрител. Здравейте! Чуваме ли се? Не, разпадна се връзката. Защо обаче много често, ето сега заговаряме за... Тръгнахме от Бенчо Бенчев от скандалите около БСП. След това минахме въобще на голямата тема за социализма по принцип. И веднага хората се възпитват. Въпреки цяла част говорихме първата част за скандала. И по принцип хората много се палят по тази тема. В момента, в който заговорихме за социализма, това веднага им стана много по-интересна тема. И сега заговорихме за и зрителите. Веднага заговаряме за социализма ли е по-добър или капитализма. Русия ли е по-хубава или Америка. Защо винаги, каквото и да се случи по света, тръгваме от най-малкото нещо, от някакъв инцидент на пътя дори, и накрая стигаме винаги до темата за Америка и Русия, за миналото и бъдещето, за, айде да не е бъдещето, настоящо да го наречем, и за социализма и капитализма. В България специално този сблъсък е много, много голям, много изравнен. Немалко социологически изследвания има през последните месеци и години, които показват подкрепа за Русия в рамките на около 50% и подкрепа, по-скоро одобрение за Русия в рамките на около 50% и одобрение за НАТО в рамките на около 50%. Сблъсъка за народната любов, така да се каже, между руските интереси и тези на западните сили е много сериозен, тъй че е нормално и хората да са много ангажирани в този спор. Иначе аз също изразявам учудване, че проблеми много по-близки до тях не ги интересуват повече, отколкото такива важни геополитически събития, които в крайна сметка не зависят от България, малко или много. Казусът с господин Бенчев, казусът с Бургас, такива случаи могат да се появят наистина в много места по страната. Не случайно, и не само в БСП, най-вероятно. Разбира се, не случайно премиерът Борисов
също каза също нещо, че такива случаи могат да се получат навсякъде. Те не би трябвало да се получават. Би трябвало да има някаква превенция и някакъв страх от получаването на такива случаи. Да, неговата теза между беше и много интересна, да не бързаме да злорастваме по идея по адрес на БСП, защото не знам при нас кога ще гръмне такъв скандал, което... Много само... правилен политически ход. Много правилен политически ход, но създава усещането и потвърждава тезата, че е твърде вероятно да има такива неща на всяка страна. За жалост, да, просто малко представители на политическите партии биха появили подобна недалновидност да го заявят в национален ефир, с което да предизвика този скандал. И понеже много ми се искаше поне най-изречение да кажем, остане минутка до края, заговорихме за социализма, но там за геополитиката. Венецуела е доста далеч от нас, колкото и някои хора да чувстват братска, например, братска социалистическа страна, но доста по-братска и доста по-близо до нас е Македония. Един скандал, който, защото темата ни е свързана с скандалите от седмицата, един скандал вчера се разрази покрай изказване на Зоран Заев, че видиш ли Илинденското въстание македонско. Много бързо реакция от страна на нашия премьер, който каза, хубаво е всеки да си мери приказките, без значение обаче дали е волно или неволно казано. Ние ще го имаме предвид, като дойде момента, в който Македония ще иска да влиза в Европейския съюз. В отговор на тази реплика на премьера, Зоран Заев веднага написа един много дълъг статус във Фейсбук и се изказа в някои интервюта в Македония, в които каза, не, България остава най-братската ни страна, никога няма да забравим какво направиха за нас, за да влезем в Европейски съюз, да тръгнем в посока да влизем в Европейски съюз и в НАТО. Много ще разчитаме на тях и винаги ще, и това винаги ще остане в нашето съзнание, колко много на дела са ни помогнали. Защо Зоран Заев, който е социалист, не може да направи такива топли отношения с социалистите в България? Мисля, но може десния премьер Борисов да прави такива отношения с Македония. Едната от очевидните причини е, че социалистите в България не са на власт, съответно не могат да му помогнат по никакъв начин за целите, които има господин Заев, за проевропейското бъдеще на страната му. Предполагам, че това негово изказване е опит за привличане на някаква електорална подкрепа с оглед на това, че все пак той среща много националистическа съпротива срещу договорките си с Гърция, срещу договорките си с България. И предполагам, че това е причина за неговото изказване. За добро или за лошо, времето днешно предаване приключи. Благодаря на моя гост Михаил Кръстев, колега журналист, за неговото участие. Благодаря и на вас, уважаеми зрители. Надявам се да сме били интересни тази седмица. Останете с новините на канал 3. Ще си в понеделник. За всичко това, което смятате, че не е така, кое не беше така, не знам. Всичко си беше така. Така че ще видим другата седмица, уважаеми зрители. А сега останете с новините на канал 3.